Къщата ми винаги е препълнена с зимни дрехи, така че тази чанта за съхранение е невероятно полезна. Тя има огромен капацитет, лесно побира всичките ми тежки зимни дрехи. Когато времето се затопли и сезоните се сменят, мога лесно да прибера палтата и пухените си якета, предпазвайки дрехите извън сезона. За тези с много дрехи, но ограничено място в гардероба, тази чанта за съхранение е перфектният избор. Най-голямото й предимство е, че почиства с прахосмокачка без допълнителни инструменти. Освен това, тя се отличава със стилен текстуриран дизайн. Просто отворете изпускателния клапан и леко натиснете, за да изхвърлите въздуха от чантата. Дрехите се компресират в квадратна форма, което максимално спестява място. Когато избирате чанта за съхранение, не забравяйте да изберете внимателно. Избягвайте обикновените модели, които са склонни към мухъл и миризми. Изберете тази професионална чанта за съхранение на прахосмокачки, тя е устойчива на мухъл и влага и разполага с 3D дизайн на дъното. Има по-голям капацитет, способен да побере множество пухени завивки и много дебели палта. Кажете с Богом на шумните и сложни вакуумни помпи и тромавите операции. Този продукт използва изключително проста и бърза вакуумна система. Освен това, уникалният и релефен дизайн предотвратява намачкването на дрехите по време на съхранение, елиминирайки необходимостта от гладене, когато ги изваждате. Тази чанта за съхранение се отличава с здрава и издръжлива 5-слойна конструкция с отлична устойчивост на разкъсване и пробиване, а двойно запечатаният дизайн осигурява превъзходна водоустойчивост. Една покупка може да издържи 5 до 6 години, спестявайки до 70% от пространството в гардероба. Това е важен избор за съхранение на сезонни дрехи. Ако все още не сте се здобили с тази практична чанта за съхранение, не пропускайте тази фантастична възможност.